Здравейте! Аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути на 8 февруари, вторник. Ето част от темите в предаването днес. Дете пострада от свободно пуснати понита в Благоевградския парк. До кога ще тъне в разруха подлезът на централната ЖП гара в Русе? Млад учен опровергава с факти голяма част от конспирациите, свързани с коронавируса и ваксините. И гледайте сега къде отиваме днес. Русе, Озана, Сандански, Благоевград, Пловдив, София. Да, чухте добре, София. Също Белослав, а село Бушуля, Видин. Роман Сушков предава днес от Русе, Силвия Русинова от Белослав, Зорница Илиева от Озана. Хареса ти там, Зори, и се върна. Ирина Николова се включва от Сандански. Здравейте, колеги! Харесало я на Зорница, обаче като гледам, я брули вятъра сериозно. Роман изобщо не знае, че е в ефир. Искам само да го видите в целия му блясък. Ето го. Романе, здравей! Добре, започваме. Проверка на екипа ни в Благоевград, провокирана от инцидент през почивните дни. 8-годишно дете беше ритнато от пони в парк Бачиново. Момиченцето има мозъчен хематом и е в Пирогов, а заедно с майка си. Да видим дали понитата продължават да се разхождат без надзор в Бачиново. В събота пострадалото момиче било с майка си в парка. По време на инцидента е играело заедно с още много деца. Охранителят от общинската фирма, която се грижи за патиците и лебедите в езерото, е пряк свидетел на случката. Детето си беше така, седеше си и то тръгна към него и стана инцидент. Насъбраха се хора. Уви. Хората в парка веднага се притекли на помощ на детето и извикали екип на спешна помощ в Благоевград. Служителят в парка Румен Величков много пъти е сигнализирал за конете и понитата, които често се налага да гони от зелените площи. Инцидентът е тук стана. Е, тук конете са безпризорно пуснати. Хиляди пъти съм правил забележка, ходил съм в началника на общинска полиция. Пред камерите видеха. Три кончета са малки, едното много рита, много хапе. И не е за първи път. Но от тази година цяла зима конете не могат да се справят. Посетители в парка казаха, че често виждат животните и залеите. Наш екип засне понитата, които и днес необезпокоявано се разхождаха свободно из край градското пространство. Те са по алеята в момента. Виждали ли сте ги и друг път? Притеснявате ли се? Ами виждали сме ги, да разхождаме се тук в Бачиново. Може би за децата да са опасни. Мисля, че не трябва да са тук. Има място тук, нали? Да, определено не има място тук. Охранителят на въжения парк, който също се намира в близост, каза, че понитата често им създават проблеми. Чупат ни оградката тук. Там си обикалят хората, ги хранят. А дали е редно да се разхождат така в парка? За мен не е редно, защото нали, по алеята тега се изхождат и не е приятно. Даже сме ги виждали почти в града вече. Да. Те в страх ли те? Не. А опитвал ли си се да ги галиш нещо? Да, но мама не ми дава. Но аз очаквах повече кучетата тук да направят проблем, отколкото конете. То се е случило обратното. От община Благоевград казаха, че предполагат кой е собственика на животните и вече няколко пъти той е бил санкциониран. На място не сме констатирали случая, така че не може да реагираме. Не е само въпрос на коне, предполагаемия собственик. Там пуска и прасета, и какво ли не. Общината е предприела няколко пъти действия. Има протоколи предупредителни, има констативни протоколи. Годините преди нас и миналата година, включително има и санкции по старата наредба. Санкциите там бяха 50-100 лева. Днес в парка имаше и полицейски патрули. А според хората е необходимо в района постоянно да има общинска полиция, която да следи за реда и спокойствието на разхождащите се. От общината казаха, че на този етап нямат финансова възможност за назначаването на 24-часова общинска полиция.
Това се казва нехайство, твърдоглавие и безхаберие. И друго нещо, така се питаме всички ние, които гледаме този репортаж на колегите ни от Благоевград. Как е възможно цяла една община да не, с всички ресурси, които разполага за въздействие, да не може да се справи с очевидно човек, който проявява своеволия с сериозни и тежки последствия. Дано пострадалото детенце да се отърве с това, което е станало до тук и да няма сериозни последствия. Сега към Русе, от десетилетия подлезът пред централната ЖП гара там се руши. Падат парчета мазилка от тавана, има течове, тъмно и запуснато е. Подлезът е открит през 84-та и някога е бил модерен с магазини, павилиони, кафене, фризьорски салон и телефонни кабини, разказвайки пътни от Русе. Днес обаче то придава зловещ вид на изхода и входа за гарата. Роман Сушков е там в момента. Здравей, Романе. Сега мога да ти кажа вече. Здравейте, привет. Аз съм пред най-красивата сграда в България. Според мен е на ЖП гара. Това обаче, което е отдолу под нея, подлеза, съвсем не може да бъде наречено красиво. След малко ще видите как изглежда. Някога той беше изключително модерно търговско пространство с наистина много магазини, фризьорски салони, така нататък и така нататък. За тези 37 и 8 години вече има само един козметичен ремонт, но ето какво казаха русенци днес за този подлез. Минахте през този подлез. Какво е впечатлението ви от него? Какво мислите? Добър ден! Ами мисля, че има нужда от ремонт. Трябва да се оправи. И надявам се да стане. Минава ли сте оттам? Никога. Защо? Ми, не смятам, че е безопасно. Просто не е както преди. Нали, като бе сега пък, като всичко е разбито. Мръсотия и половина. И вода. И нямам думи. Страшна мизерия. Какво да минаваш? Аз не ги знам хората даже как минават оттам. Ама то вътре е само неприятни работи. И гледката е неприятна. Така е, чухте мнението на хората. Колкото и да бяхме анкетирали, все това щеше да бъде. Сега сме заедно с Хачик Лебикьон, известен русенски хроникьор, който следи историята на града. Има множество публикации. Спокойно мога да го нарека наш колега. Здрасти, Хачик. Здравейте. Сега, нека първо да покажем, преди да чуем и твоето мнение, ето тази снимка. Аз съм в този квартал повече от 50 години, а живея в блока от среща, който е. Той е исторически този блок, Русия. Той е блок Русия, който се накланя. Е от, с един метър отклонение, нали? Да, близо един метър отклонение има. Това е друга тема. И тази височина, на която живея, на 11-ти етаж, ми позволи да направя доста интересни снимки. Ето това е тръпа, когато го започнаха строежа на този подлез. Това беше 1980 година. Тогава започна строежа на подлеза и беше завършен през 1984 година. Аз ще те помоля да дадеш тази снимка. Тя наистина е историческа, уникална. Вижда си колко е голям този изкоп, за да си я сканираме и да си имаме в телевизията. Добре, кога започна опадъка на този голям подлез? Значи, това беше един великолепен подлез. Такъв в Русе не е имал до тогава. Имаше много, които приличаха на тунели. Но този подлез започна бавно да се руши 5-6 години след като беше пуснат в експлоатация. Той беше много красив, с тавани от алуминии, мраморни плочи, магазини вътре имаше, цваткарници, репове, салони, фризьорски, брастарски. Докато си говорим, само да кажа, че нашите зрители виждат актуални кадри от днес. Предполагам, че са... Постепенно този подлез се занимари. Единият от изходите му се затвори, този, който е към Борисова. И сега трябва улица Борисова да се пресича отгоре, което е крайно опасно. Минаването отдолу също е опасно, тъй като е тъмно, мрачно и висят разни гипсокартони. Мизерия е общо взето. Не е заминаване. Аз живея наблизо, много избягвам по всякакъв начин. Сега, преди да продължим с Хачик Лебикян, аз предлагам да видим, разбира се, и позицията на община Русе. Ето какво ни каза заместник кметът днес. От дълги години наистина не е предприемано нищо. Това може би е свързано с собственост на общината, с частници, които са станали собственици на част от обектите там. В момента търсим начин на финансиране. Ремонта на този подлез няма да бъде евтино начинание.
И във връзка с това, ние обмисляме да възложим първо проектиране в тази година на този основен ремонт, защото това вече са остарели конструкции, които трябва да бъдат обследвани за носимоспособност. Трябва от обследването да бъдат определени и мерките, които трябва да бъдат предприети за ремонта, и оттам да излезе и бюджета, колко пари ще струва на общината да извърши този ремонт. Ние сме извършвали козметични ремонти, например в пенсионерския клуб и в други от общинските обекти там, но вярвайте ми, че те не са целесообразни в случая, защото проблема в този подлез е по-кардинален. Той е свързан с изцяло хидроизолацията, която се намира под пътното платно. И така, преразказвам накратко. Госпожа Магдалина Илиева, заместник кмет, каза, че нещата са за много пари. Тази година трябва да се изготви проект, да има обследване. Не е толкова просто. Най-големият проблем е, че трябва да се направи хидроизолация. Ето тук, където минава движението. Вашето мнение, какво може да се направи поне на първо време? Поне на първо време тези грозни висящи картони, които са вътре в подлеза, да се оправят, да се затворят тези грозни зеещи дупки, да оправят чисто да бъде вътре. И най-важното, лампите могат да се сложат, неоновото осветление сега е около 30% работи. Ако се сложат насякъде тези пури, поне ще бъде светло и хората ще могат да виждат къде да стъпват. Благодаря, Закачи Клебикян. Може би тогава и ще се върне отново живота в това търговско пространство. Завършвам с две новини, лоша и добра. Първо добрата. Аз видях долу, че плочките, гранитните плочи, които са положени, са абсолютно здрави. Така и с стените. Така че поне в това отношение ремонт няма да се налага. 40 години те са устояли изпитанието на времето. А лошата новина, с която завършвам, е от днес пак един друг подлез на СБА, на булевард Скобелев в Русия, е бил потрошен от вандали. Поредната вандалска проява в града. Надяваме се, че видеонаблюдението ще помогне те да бъдат заловени и да си платят за престъплението. Дано, наистина всяко действие, което е в ущърб на хората и на обществото, да има начин да бъде санкционирано, наказвано и коригирано, защото, както видяхме, иначе всички ние страдаме. Благодаря ти, Романе. Ако не ти падне плоча на главата, докато минаваш през подлеза, ще те ритне някоя пони в парк. Изобщо чудна, сюрреалистична картинка. Ако не беше тъжно, щеше да е много смешно със сигурност. Сега сменяме настроението и знака на сюжетите, които ви разказваме, защото млад учен от Пловдив опровергава с факти голяма част от конспирациите, свързани с коронавируса и ваксините. Дори известният пулмолог Александър Симичиев сподели в социалните мрежи 30-минутното му видео. Сега ще научим повече за автора на това видео, Димитър Фердинандов. Димитър е на 19 години и изучава авиокосмическо инженерство в университета в Бирмингъм. Има десетки отличия и своя техническа разработка за колонизиране на Слънчевата система. Вълнува се и от други актуални постижения на науката. Коронавирусът успява да заблуди един от тези трансмембранни ензими, ензимът AC2, който му осигурява достъп до вътрешността на клетката жертва. В социалните мрежи младежът много често попадал на погрешни схващания как работят ваксините, как реагира имунната система и как коронавирусът причинява заболяване. Той се занимава с анимация и обработка на видеа. Затова решава да представи по-достъпно медицинската информация. Като грешни схващания, примерно, че РНК ваксините могат по някакъв начин да взаимодействат с нашия собствен генетичен код, едва ли не, че могат да влязат вътре в ядрото и да променят генетичния ни код, което абсолютно не е вярно. Другото, което е, че ваксините едва ли не са прибързани, т.е. създадени прекалено бързо и не са спазени всички мерки за безопасност, когато се разработват или когато се тестват ваксините, които със сигурност не е така.
Подготовката на видеото отнема над 700 часа. Твърденията в него не са лично мнение. Младият учен използва само авторитетни журнали и клинични проучвания. Винаги, когато има трудна и тежка терминология, която хората не разбират, се прокрадват конспиративни теории, дезинформация и просто е важно хората да имат малко по-обща представа и малко по-не толкова сложно обяснено действо на коронавируса и действо на ваксините. За синтезирането на информацията момчето е поздравено от студенти по медицина и от самия доктор Симидчиев. Открих неговата публикация и буквално наистина ми обекнаха коленете, когато видях, че учени от подобен ранг наистина са оценили моят труд и са видяли, че той е не само стойностен, но че и той е правилен. Димитър се надява чрез това видео хората да вземат по-информирано решение относно поставянето на ваксина срещу коронавирус. И още един млад човек, пълен с идеи. Той е програмист, приел за своя кауза да помага на животни, изпаднали в беда. Милен Маринов от няколко години разработва безплатно приложение, чрез което всеки един от нас може да бъде спасител на животно само с един клик в телефона. Разказват стажант-репортерът на България в 60 минути Симона Иванова и операторът Мирослав Милков. Здравейте! Намираме се в София, квартал Дружба. Днес ще ви запознаем с Милен Маринов, който е създател на приложението Help a Paw, в превод Помощ за лап. С него можем да помогнем на животните в беда. Как се роди създаването на приложението? Конкретният повод беше, че преди няколко години попаднах на една публикация в Фейсбук, където едно момиче търсеше помощ за блъснато куче, което беше видяла от автобус, който преминава и съответно тя не е имала възможност да помогне и търсеше помощ от някой, който е наблизо. Видях възможност как едно мобилно приложение може много по-надежно и ефективно да свързва хората, които търсят помощ с тези, които могат да я предложат. Когато човек попадне на някакво животно, което е изпаднало в беда и е възпрепятстван по някаква причина да помогне, подаването на сигнал става последния начин. Натискаме този бутон. Можем да прецизираме мястото много точно. Даваме кратко описание на случая, какво е станало, от каква нужда има. Подателя на сигнала може да остави телефона си за по-бърза комуникация. Може да се добави снимка и изпращаме. Работи на всякакви животни. Идеята е, че се подава сигнал, на който се отбелязва местоположението и се дава кратко описание какъв е случая, от каква помощ има нужда, като не е задължително да е ранено животно, може да е просто котка, която се е качила на дърво и човек няма висока стълба да я свали. В момента работим по един проект да направим приложението достъпно и от компютърен браузър, така че да може сигналите да бъдат споделени в социалните мрежи. Друга употреба, която вероятно би била много полезна и която съм забелязал, че е трудно решима в социалните мрежи, е когато стопани на домашни животни, обикновено на кучета и котки, животното ми е болно, в тежко състояние, има нужда от кръвопреливане. И в тази ситуация те имат нужда от друго животно, което да стане донор на кръв. Да, определено в наши дни винаги опираме до интернет пространството и търсим в Google. Когато подадеш сигнал с локация, известиш хората, които се намират наоколо, достигаш точно до хората, които търсиш. И то хората, които са загрижени за животните и имат желание да помогнат. Активно е в цяла България. Технологично няма проблем да се ползва и в целия свят. Единствено е нужно в даден регион да го ползват достатъчно хора, така че да има смисъл, когато един човек подаде сигнал, да има
поне още един наблизо, който да го получи и да се отзове. Всъщност, как можем ние да бъдем полезни за каузата и как нашите зрители също могат да се включат? Ами много е просто. Просто всеки, който е загрижен, може да се изтегли приложението и оттам нататък то ще се работи в онов режим и ако наблизо се случи да има животинче, което е изпаднало в беда, човека ще получи известие и ако има възможност, нека да се отзове. Много вдъхновяващи са тези срещи с такива млади хора, защото наистина степента на цивилизованост на дадено общество зависи от това доколко си съпричастен и доколко проявяваш емпатия към всяка форма на живот, не само към собствената си, човешката. Вие сте с България в 60 минути. До края ще вземем урок по дърворезба. Ще ви срещнем с един 10 годишен композитор. Ще ходим на лов за фазани с дружинка от Дами, забележете, и още. Превърнахме в сметище и защитена местност край Варна. Кой ще почисти? След репортаж на България в 60 минути от занемарен паметник, студенти го разкрасяват и обновяват. След малко на живо. Актьори във Видин представят онлайн произведения на български автори, които могат да се видят от всички. И отиваме сега в защитената местност Ятата на брега на плавателния канал, който свързва Варненското и Белославското езеро. Там се намира Страшимировското блато, богато на растения и животни, много от които защитени. Например, там живее 208 вида птици, а 62 от тях са вписани в Червената книга на България. Това място е и предпочитано и за туризъм. А с туристите идват и камарите буклуци. За съжаление. Силвия Русенова предава на живо. Силви, здравей! Здравейте! Ето, показвам ви това толкова красиво място. Зад мен е Страшимировското блато, в което могат да се видят много-много птици. Наистина е много красиво. Природа, тишина и чуваме и звуците на тези птици. Наистина тази местност е защитена от 1987 година. А тук, от тази страна, е и Варненското езеро. Наистина идват тук много туристи, за да си правят снимки тук. Интересното е, когато минава кораб, той изглежда толкова, той е толкова близо, че имаш чувство, че ще направиш една крачка и ще се качиш на борда на кораба. Но, за съжаление, сега ще ви покажем и една много неприятна гледка. Сега операторът Реджеп Шабанов ще ви покаже друга посока, където се намират тези камари с отпадъци. Наистина много неприятна гледка. Не за втори път идваме тук. И аз съм бясна, когато видя такова нещо сред природата, защото съм човек, който обича да се разхожда на такива места. Всъщност, тези камари с буклуци бяха забелязани от Александър Тодоров, който сега е с нас. Здравей, Александре! Кажи ми, кога видя тези буклуци? Защитената местност Ятата, освен на благоприятно местообитание на десетки видове птици, е и такова за фотографи, които искат да представят огромното биологично разнообразие, което имаме само на 20 км от Варна. В края на миналата седмица забелязах този връх на човешката глупост, който виждате там. Само за по-малко от 48 часа неговия размер видимо се е увеличил тройно. За голямо съжаление, явно като видят, че има буклуци и започват и следващите да хвърлят буклуци. Точно така. Едно виждаме микросметище става и вече и макросметище. Да, виждаме в момента, това вероятно са отпадъци от жител, който живее в околните населени места. Изключително грозна картинка и отново повтарям, показател за върха на човешката глупост. Това си е престъпление срещу природата, бих казала. Но нека да отидем сега, тук при нас е и Михаил Илиев от Българското дружество за защита на птиците. Той пристигна от Добрич, за да види какво става тук. Здравейте, господин Илиев. Кажете ни, как ще коментирате това? Кой знае какво не може да се каже, направо съм безмълвен, без коментар съм.
на такова място истински природен оазис за птиците в защитената местност Ятата, да виждаме такива букуци. Тук се срещат над 200 вида птици, изключително богато място. Най-ценното в целия Варненски регион за водолюбивите птици. Но за съжаление, явно местен жител си го е харесал и го ползва за сметище вече. Радостно е, че местните власти много бързо реагират и съответно ще го изчистят. Добре, кажете само някои от птиците, които се срещат тук много бързо. Ами, съвсем най-близо на няколко десетки метра има колония на обикновени пчелояди. Едни от най-красивите цветни български птици се срещат съвсем наблизо и това определено е унищожаване на местообитанието им по един или друг начин. За съжаление. За съжаление. Само можем да кажем, тази местност може да я приравним с местността Пода в Бургас, където също се срещат над 200 птици, там също такива защитени видове. Между другото, днес след 12 часа нашият редактор Елена Георгиева се свърза с кмета на община Белослав, Диан Иванов, който много бързо реагира и пожела да дойде тук с нас на включването. Кажете, господин Иванов, всъщност какво ще ви коства това, този буклук за общината? Здравейте! Току-що пристигнаха и работниците, които започнаха да събират буклука, което е много хубаво като новина. Да, това ще ни коства, както виждате, жива сила и разходи за пренасенето към депото, където трябва да бъдат изхвърлени тези отпадъци. Този отпадък зад нас е създаден през последните 24 часа. Това е третото микросметище, което е образувано от началото на годината. Последното, което сме почистили, е от 4 януари тази година. Тук, пак да, тази местност. В близост, като обемът на буклука е 3640 кг. Предния път, този път повече или по-малко ще бъде? Нямам представа, след като го предадем ще разберем какво е теглото му. Но това е битов отпадък, на който не му е място тук. Все пак това е защитена местност, природен резерват, където това е немислимо да се случва. И надяваме се, така в нашия град имаме добро видеонаблюдение, да открием извършителите, които са причинили това нещо. Както казах, това е станало през последните 24 часа. В момента тече оглед за това нещо, тъй като разбрахме преди часове за това на образувано сметище. И се надяваме да разкрием престъплението и за... Разкриете кой всъщност го извършил. Това е много важно. Ако бъде открит този човек или фирма, какво е наказанието? Наказанието е според нашата наредба за изхвърляне на отпадъци на нерегламентирани места. Обещавам ви, че глобата ще бъде на тавана, който трябва да бъде, за да може да не се повтаря това нещо. Добре, много благодаря за това, че дойдохте тук и реагирахте толкова бързо. Виждате, че сега събирането на този отпадък е доста трудно, доста по-лесно е да изхвърлиш такъв отпадък и се надяваме това повече да не продължава, защото в крайна сметка това е природата, това е нашето бъдеще, това е за нашите деца в крайна сметка. Така, Силви, благодаря ти за това, което показа. Каза, че си бясна в началото на това пряко включване и аз съм бясна, като гледам такива свинщини, но да не ги наричам свинщини, за да не обиждам прасетата все пак. Показваме ви често кочени от България. Явно има доста хора сред сънародниците ни, които следват старата максима отвъд прага ми и потоп, и след мен и потоп. Ти обаче, човек, който си направил тази свинщина, не си център на Вселената и никога няма да бъдеш. Всеки от нас трябва, според мен, поне да избере от коя група хора да бъде. Тези, които се съобразят с всички останали и с целия живот, с който сме заобиколени, или тези, които поставят себе си в центъра на Вселената. Сега към друг сюжет, много по-позитивен. След репортаж на България в 60 минути студенти подновяват паметника на Озана, географски център на България. Миналата седмица в четвъртък ви показахме местността. Там има огромен паметник, който обаче е изкривен, ръждясал и занемарен. При вида му студенти от Технически университет в Габрово решиха да го освежат. Ето част от писмото, което те ни изпратиха. Виждате го на Фейсбук страницата на България в 60 минути. То гласи: предаването е страхотно и точно то ни подтикна да решим да се организираме и да възстановим и пребоедисаме символа на Озана. Поздрави на екипа за интересните теми, които предлагате. Ще се видим на Озана в понеделник.
И ето ни. Явяваме се на срещата, която ни определиха студентите от Габрово с най-голямо удоволствие. Зорница Илиева представи екипа. Зори, какво става там? Здравей, Мариана! Здравейте, уважаеми зрители! Такова пряко не знам дали съм правила през живота си, може би само когато съм била на 3 март на Шипка. Толкова силно духа и е студено, че не знам дали се чуваме и дали ще остана права до края на предаването. Много добре те Но чуваме, Но си заслужава. Много добре заслужава те Заслужава си не само да дойда и да остана тук, но и пеша да дойда, защото наистина новината е страхотна. Ако оператора и той се задържи прав и успеем да се обърнем, ето вижте невероятно, но факт, това е чисто новия монумент на нашия географски център в България. Една чудесна история. Започнахме скромно да разкажем нещо любопитно в четвъртък и вижте сега, показвам ви едни студенти, които имах намерение да ви ги представя като едни обикновени ентусиазирани млади хора, но за мен те вече са герои, защото стоят заедно с мен и просто остават, за да дадат добър пример. Здравейте, здравейте! Това са студенти в специалността компютърен дизайн на Габровския държавен технически университет. Невероятно, представям първо дамата, представи своите колеги. Здравейте, Борислава се казвам и съм втори курс в компютърен дизайн в Техническия университет. С мен са Момчил и Димитър, които са мои колеги в специалността. Кажи, моля те, не случайно започваме с теб. Ти си причината да се случи това добро дело, което ние сега документираме. Как ти хрумна? Гледах вашето предаване в четвъртък и просто си казах, че трябва да се оправи географския център и ние като бъдещи дизайнери ще е наша чест да го направим. И веднага реших да звънна на моите приятели. И те съответно веднага с удоволствие се съгласиха. Да кажем само, че и тримата сте си от Габрово, така че сме ви жегнали хем по Грабовска линия, че това е на територията на Габрово. На 15 км югоисточно от Габрово е нашия географски център и освен това сте и в такава специалност. Да, в такава специалност ми и когато ми звънна да дойдем да го поядисваме, аз таман си поядисвах и колата. И без друго? Да, и те бях оклепан, викам, може да поядисваме. Сега, само искам да кажа, да не си помислите, че в такова време тези деца са бладисвали. Времето си беше прекрасно за работа на Озана до ранния следобед, когато и децата дойдоха тук с помощта на преподаватели, организирани от университета с кола, четки, бои. Махнаха цялата също ръжда от паметника, благодарение пак казвам и на университета. Всичко беше много добре организирано, но след 3 часа тук стана страшно. Здравейте, казвам и на вас. Представете се. Красимир Друмев се казвам, доцент съм от Техническия университет Габрово. Това са наши студенти, преподаваме в специалността компютърен дизайн. Тяхната инициатива ми изненада в петък. Те се обърнаха към мен, ако може да помогнем с нещо в университета, за което, разбира се, реагирахме, осигурихме им бои, четки и транспорт да пристигнат тук да свършат това, което са решили. Тези студенти са изучавали в специалността дизайнерско проектиране, изучавали са рисуване. И е въпрос на чест да превърна чисто нов този монумент. Да, и тази инициатива изненада и мен, но бях приятно изненадан не само от тях, но и от други инициативи, които сме подкрепили на студентите, особено от студентски съвет, за културно-масови, спортни прояви и т.н. Такива са ви студентите, с две думи, да. Хубави, млади хора, инициативни. Искам да ви попитам, хайде теб да попитам, тази година е много особена. Онлайн година, вие сте второкурсници, имахте една нормална и една е такава година, каквато е на всички студенти, май по целия свят. Поддържате ли връзка помежду си? Аз съм учудена, че успяхте да се организирате и да дойдете за нещо такова тук на върха. Естествено, ние все пак сме си приятели, няма как да ни поддържаме връзка, дори и онлайн обучение. Това, че не се виждаме в училище, не означава, че сме вързани.
Благодаря ви от сърце. Мисля, че ако аз имам сърце, не бива да ви държа повече тук. Моля ви, прибирайте се в колата. Аз, Мариана, със сетни сили, искам още веднъж да ви покажа наистина как изглежда чисто нов е географският център на България. И всеки, който при хубаво време, а не като днес, идва тук, може да се снима за спомен и да се сети, че в България има такива невероятни, чудесни млади хора. Просто не знам дали ме чувате вече. Чуваме те много добре. Новината е добра. Новината е добра и аз се гордея, че съм част от това, макар и косвено, защото само от четвъртък до сега, това са наистина няколко дни, в които ние виждаме как нашите български младежи могат да се организират и могат да направят нещо добро. Зори, бих те попитала дали си ходила на лов някога, обаче наистина и аз имам сърце и то не ми позволява, като гледам как те брои вятъра и как те вали дъжда. Защото сега ще се... Зелено, да, заслужава си. Ще се... Добре, ще се срещнем с жени с пушки. И кучета, които винаги са в добро настроение. Екипът на БНТ Пловдив получи покана да се присъедини към ловната дружинка и направи изключение, като допусна трима мъже в редиците си, макар и за кратко. Ето какво видяха на терен репортерът Димитър Димитров и операторите Виолин Палейков и Нончо Нончев. Жените ловци в България са стотици. Наричат ги дамското лоби в мъжкото хоби. Имат и свой клуб с 9 годишна история. Всяка зима дамски клуб Аврора слага впечатляващ край на ловния сезон. Жени с пушки, кучета и високопроходими автомобили от цялата страна се събират за свещен ритуал в ловните територии между Пазарджик и Септември. Лова винаги създава една такава приятна емоция, нали, както всяко едно хоби, нали, човек затова излиза, за да си достави удоволствие след натоварена седмица. Съпруга ми е ловец и той така му запали. Ходех, само гледах по състезания и реших да се пробвам. И се запалих доста. Излетът, който с нетърпение очакват, е за разселен фазан. Птици, отгледани при специални условия, които се пускат на свобода. В полетата на септемврийското село Карабонар, този празник за жените с пушки се подготвя и подсигурява от мъже, които вече са се убедили в способностите на ловците с нежни имена. Кучетата са им добре обучени, много са дисциплинирани и просто възхитих се и затова всяка година искам да им помагам. И са добри стрелци много. Половината са много добри. Това е единият начин да събереме, винаги съм казвала, на разселен фазан, жените ловци от цялата страна, защото не всички ловуват в такива дружинки. Те виждат фазан само и единствено на тези лове. А тази година, както нямаше и прасета, това си е закриване на лова. Дамите са специални гости на местна ловна дружинка и въпреки, че вече се познава с домакините, никой не пренебрегва безопасността. Инструктажът е задължителен. Искам да ви кажа, че най-важното е стрелбата. Да се внимава много, да не се бърза, защото не сме малко, групата не е малка, да няма надпревара. С вълнение, но и с много чувство за хумор, 15 жени с пушки и висок адреналин започваха лов по правила. Вие сте въоръжени жени, опасни ли сте? За дивеча да, за другите не. Опасни сме доста. Не само, нали, с пушките, но и по принцип. Зимният лов на клуб Аврора е в регион, наричан Българската Тоскана. Заради лосовите масиви, избите и историческото наследство, емблемата на този край е виното. А мекия климат и впечатляващите природни картини правят лова още по-емоционален и подчертаващ ролята на жените в кръговрата на живота. Ние сме тук, защото обичаме природа, не само тук. По принцип, затова сме ловци. И идеята е да повдигаме морала малко в лова. Не, няма как. Това е лова, не отиваш, убиваш животно и с това си приключил въпрос и си вече имаш наслада на душата. Борбата цялата е първо женските да ги щадим. Нали, това, което отнемам от природата, нещо трябва да го върне. И да покажем и наистина на света, че жените ловци не стоят с нищо по-назад. За 3 часа ловната група претърси терен с размерите на 5 футболни игрища. Най-мотивираните извървяха в синьорите повече от 10 км. И след слабото начало намериха очакваната слука. И знаеш ли защо? Защото кучетата се подложиха правилно на вятъра.
там, като тръгнахме отначало, вятъра беше след нас. Нямаше как да ги усетя дивеча. И когато завъртяхме и вятъра беше срещу тях, видя резултата, каква емоция. Колко наистина свръх, колкото и да е тривиална и такава банална дума, адреналин си го имаше. Слуката беше на лице. С кураж и много настроение, жените с кучета и пушки предпочитат да вървят по неотъпкани пътеки. За да открият дивеча, за да направят лова по-колоритен, по-елегантен, по-хармоничен. Край Карабунар всичко им вървеше като по вода до края. Наистина е страхотен лов, кучета много добре работеха, ние много добре се справихме, всичко беше прекрасно. Има си дивеч и така, всички се отчетохме подобаващо. Времето беше по-хладно, животните работиха по-добре в студеното време, просто беше уникално. Почваме да ставаме пси по-добри и по-добри. Аз предпочитам женското винаги да ни води и на максимата, че красотата ще спаси света, нали? Ловният излет край село Карабунар на клуб Аврора приключва успешно. Наистина с голяма слука. В това, което се убедихме ние, е, че тези жени стрелят точно и безопасно. Владеят изкуството на ловния разказ и не на последно място наистина правят кулинарни шедьоври. Но това е една друга тема. За нея ще ви разкажем следващия път. И трябва да е било страхотно преживяване на пловдивския ни мъжки екип. Да прекарат един ловен следобед или ден цяло с тази дамска ловна дружинка. И при думата лов се сещам за тези огромни, красиви ловни хижи от близкото минало, украсени с чудни дърворезби. Така че съвсем логично. Сега ще видим как се правят слънца, лалета, цветя и изобщо плетеници от дърворезба. Отиваме на гости на майстора Иван Чешмеджиев от Русе, печелил надпревара в етнографския комплекс Етера. Той ни дава първи урок по изработка на красиви орнаменти върху кедрово дърво. Това трябва да е опасно. Ако искате в мрачен ден да си сгреете душата, можете да се отбиете в Дунавската задруга на майсторите. Тук ще видите чудни ателиета. Едното от тях ще посетим днес. В него работи дърворезбарят Иван Чешмеджиев. Следвайте ни. Добър ден, господин Чешмеджиев. Драго ни е да ви видим. Разкажете ни, от кога сте член на задругата на майсторите? От 1984 година съм член на задругата на майсторите. И от тогава вече до сега се продължавам. То са над 30 години. Какво се промени в тези години? Имаше ли интерес към вашите изделия преди стихна ли сега? Се работеше и се изкарваха пари все пак от този занаят. А сега този занаят е като хоби. Хоби, това е. Тук самата задруга остава леко в страни от центъра на града. Това влияе ли на популярността? Стигат ли туристи до вас? Стигат, когато няма пандемия. Сред изделията, които правите, видях, че има и мебели с дърворезба. Едни розети за тавани, които са много характерни за Тревненската школа или поне оттам са ни познати. Разкажете ни малко повече за това, което правите. Тук в тази къща отсреща има три резболни тавана, които са на 250 години. И те са правени явно по стила от тревненски майстори. Като още при след строежа на къщата са направени и са оцветени с яйчни бои, които тогава са ползвали. От среща до къщата на 50 метра имаше първото испанско консулство в България. Тавана също беше резбован и пак в такъв стил. Кое дърво е най-мъчно за обработка? Българските дървета, от дето се обработват по-трудно, е крушата. Имаме една рамка, която е направена от круша. Тя 2-3 пъти пада от 2 метра и нищо и няма. Също така дюля, които те нямат практическо значение, тези видове. В момента бях обработвал материал от кайсия, понеже имах такъв. И то и хубаво се работи. Ще ни покажете ли част от вашите умения? Тук попадна едно парче орех, което се чудя какво да го правя. Викам, да го горя за печката. Обаче, като видях тази издатина от клон, който идвал тук в Дрязан, и викам, аз ще го направя нещо като голяма гаванка такава. Фруктиера, да. Груба малко, обаче то зависи как е обзаведен човека. Сега ще опитам и аз. Той са най-простите. Пока
много малък е дърво. Имайте предвид, че дървото е меко. Не е от тези твърдите. Защото ние са им вика, на тях им вика им бароко. Разкажете сега, добре ли се справих? За ученик от втори курс много добре. Всъщност, ако... За да имате стимул, мога да ви пиша 5. Добре. Ако има желаещи хора, които биха така се заели с първи стъпки в дърворазвата, ще ги върнете ли, ако ви потърсят? Няма да ги върна, обаче те, малото поколение иска бързо всичко да става, бързо му обръзва нещо. Във вашето семейство лично има ли кой да продължи тази традиция? Не, няма. Моя син се опита, има талант, обаче той иска още преди да започне да вземи парите. То тъй не става и се отказа. Ако трябва някой от вас да се занимава с дърворезба, това, което е нужно след моя кратък опит, е търпение. Само търпение. Така е, ценно качество е търпението. Наистина, дано повече от нас да имат възможността да се научат на него. България 60 минути продължава след малко. А сега ще ви срещнем с едно дете-талант. Мартин Жежев от Сандански е едва във втори клас, композира първата си песен. Той пее и свири на пияно, а по авторската му песен дори вече има заснет клип. При него е Ирина Николова. Ирина, здравей! Здравейте, нищо, че ме виждате до това красиво пияно. Далеч съм от мисълта аз да свиря и да пея, защото не мога. Може обаче много добре Мартин Жежев, който е втори клас в първо основно училище Климент Охридски. И докато са били онлайн, заедно с неговите вокални педагози са успели да напишат една песен, докато е било онлайн обучението в училище и докато тяхната работа в школата е така, била временно ограничена. Да започнем първо с припева. Искаш ли да ни изпееш малко и да ни посвириш? Да. Как ти хрумна да пишеш песен? Ами аз се вдъхнових от госпожата и от другите деца, които измисляха песенни. А другите деца имаш предвид във вашата школа, нали? Да. Ти от колко време свириш, пееш, повече време май пееш? Да, повече пея, от 4 години пея и отскоро хода на пияно. Има ли нещо, което така ти беше трудно, докато пишеше думичките, докато измисляше? Не, нямаше, само припева беше труден за измисляне. Кое му беше трудното? Еми, трудното беше дали ще е с думи, дали ще е с ноти и измислихме да е с ноти. Има ли така нотите, нещо притесняват ли сте теб? Как си с нотите? Добре съм с нотите, знам ги и госпожа Гошевска ми учи да свиря песнички и други неща. Искаш ли да пуснем на нашите зрители малко от твоята песен заедно с клипа? Да. Нека видят. Пияно свири, песен чудна. Клавишите редуват се безброй. И публиката аплодира. Песента не спира да се лей и публиката аплодира. А песента не спира да се лей. При нас е госпожа Здравка Гошевска, която всъщност помага на Марти, за да напишете и текста, и музиката. Как приехте идеята му и това негово въодушевление да започне да пише авторска песен? Първо ме очуди и после много се зарадвах, че има смисъл това, което правим. Децата да се занимават с нещо хубаво, да творят, а да не са само пред компютрите или само пред игрите, да мислят нещо различно, да са някъде другаде в хубавия свят на музиката. Колко време ви отне? Бързо сте се справили? Ами не беше бързо. Не беше бързо, защото не е лесно, докато измислим за какво да се разказва, па как да звучи не тази ми харесва, може ли по друг начин и така. Беше поне 1-2 месеца, замъчихме. При нас е и Люси Гошевска, която всъщност помага за направата на клипа, нали така?
Да, направата на клипа. Вече когато ми казаха за текста за музиката, помогнахме малко и с аранжимента. И след това решихме да поразчупим малко клипа, защото сме правили и преди това клипове, но този път решихме да разкажем история. И записахме, беше доста интересно, защото включихме и останалите от вокалната група, и познати, и роднини, и приятели. Според мен се получи доста добре. Заглавието на песента е моята песен. За какво се разказва обаче и в самия клип? Ами, в самия клип се опитахме да разкажем самата песен, първо за любовта към песента и след това как се отишли на фестивал и се спечели на първо място. Как приехте вие, Георги, идеята на сина ви така да пише песен, да се занимава толкова така усърдно и с пианото и с пеене? Ами, за мен беше голяма изненада, тъй като той от малък наистина обича да пее. След като го записахме в вокалната група Звънче, той така показа желание и за нас беше огромна радост, че той прояви това желание и заедно с госпожите направиха тази страхотна песен. Наистина страхотна. Марти, да поздравим за финал нашите зрители. Ти искаше да свириш Котешкия марш, нали така? Сандански към Видин. Сега ще разберете защо отиваме там. Едно време слушахме приказки по телефона, а днес ги гледаме в интернет. В Видин представят на живо драматизации по произведения на български автори, които могат да се видят от всички онлайн. За това помага и Министерството на културата. О, какво е това? Попитал царя. Дим, ваше величество. Пушек. А защо не ми се поклоня? Може би не ви е забелязал, ваше величество. Той се издига нагоре. През пролета на миналата година, когато заради пандемията затварят театрите, режисьорът Малин Маринов решава да сбъдне желание, което има от години. Тая идея съм имал за лека мъж деца още преди 10 години, но така де. Ситуацията беше удобна, за да взема да направя нещо. Всъщност това беше предизвикателство за мен и провокация да седна сам пред компютъра с една книга в ръце, с един най-обикновен микрофон слушалки и да започна да чета приказки. Събира актьори и приятели. Това е един домашен театър. Домашен театър, аз така го възприемам. Но не да бъде подготвено, а ето сега както сме се събрали и принципно се събират някакви приятели и решават да се забавляват. За спектаклите артистите не се качват на сцената, но тя може да е навсякъде. И едно произведение, за да бъде разбрано, то трябва да се преживее. Тоест, то трябва да се качи на сцена. Сцената е навсякъде. Самия живот. Хайде да не се позоваваме на Шекспир. Драматизациите са по разкази и приказки на български автори. Димът не искал да се поклони на царя. Осъждам този престъпник на смърт! И всички очаквали, че Димът е мъртъв. Но когато си тръгнали, изведнъж го видели да се показва от друг комен. Да! Много отдавна така съм се убедил, че приказката е един от, айде да не кажа най-великите, но най-стойностните жанрове или видове литература, както да го искате, и ние все още ги подценяваме. Приказката не е само приказка така за деца, за мен тя е по-скоро притча, в която е синтезирано огромно знание. Срещата с актьорите през интернет платформи в публиката може да е всеки. Не случайно заглавието е приказки за малки и големи. Неограничено е, формите са неограничени и всичко е възможно. Идеята е да бъде всичко наживо, за да могат да се включат наживо хора, които се познават, които не се познават и наистина да се случи това, което ни липсва реално в живота. Много увлекателно за малките деца, които не могат да четат и авторът чете. Това е много добра идея. Много забавна беше тази приказка, поучителна. Много деца могат да се вдъхновят от тази приказка.
Представленията са в отделна сграда за събития на регионалната библиотека във Видин. С този домашен театър, приказки, викторини, той подпомага емоционалното развитие, емоционалната интелигентност на децата. Спектаклите на живо са два пъти седмично от 19:30. Могат да се видят във Фейсбук на страницата Културни срещи, а също и в YouTube и Zoom. Освен това, всеки може да избере приказка или разказ, чиято драматизация желая да види или пък да се включи на живо със свое предложение в домашния театър. Така завършват днешните 60 минути от България. Добро начало на седмицата. Какво ще кажете? Аз лично очаквам с нетърпение странстванията на нашите репортери от цялата страна през тази седмица, която започва и предстои. Приятна вечер и хубава седмица!